Най-вероятно така ще стане. И ако остане... Не дава на сурките. Мама знае много хубаво да я реше. Тя мама много ни я реше. Тежките. Ама днеската не ресала. Вчера беше много... Не харесвате ли ми градинката? Ще се случи нещо такова, Те учени как... Дай хубаво. И нас да ме документира. Еми, че как? В архива. Я чакай, аз да се документирам до някъде. Трябва да ми го пратиш това. Ще го пратя. Сега снимам 4К. С моя телефон и ни тъмни снимки стават, човек. Нали искаш да я видиш? Вижда докато се пука. Я да видим кой е тук. Вени, Вени. Я се засмей. И аз съм това, че ми писа кланете. Нека да станете двамата. Айде да възснимай сега.